Първите ми гости вече са тук и дори започват разпалено да коментират следващата тема. А тя е: става дума за правата на талантливите българчета, които се изявяват на сцена у нас, но в повечето случаи не получават възнаграждение за усилията си. Някои смятат, че ако им се плаща, ще се комерциализират детския труд и ще бъдат експлоатирани те. Или пък това е резултат от един лицемерен морал. По темата сега един родител, Любка Качакова, и представител на инспекцията по труда, Дина Христова. Добро утро, дами, и добре дошли. Добро утро. Госпожо Качакова, защо повдигате въпроса, в какво се състои проблема? Аз благодаря на BTV за поканата. Считам, че темата с експлоатацията на детския труд и експлоатацията на детския талант в България си струва да бъде тема сред първите теми, приоритети, когато се говори за правата на децата, защото по това отношение, въпреки че всички казваме, че сме хармонизирали законодателството с европейското, всъщност оказа, че ние сме много, много далеч от най-добрите практики в света и специално от това, което аз видях в Америка. Защо повдигам въпроса? Аз го повдигам и като майка, и като гражданин. Моите деца и деца на много мои близки участват в балетна школа, в танцова школа. Аз съм свидетел как децата участват в много програми, на които на големите изпълнители се заплаща, но към децата има отношение, че те са деца и че тъй като те са деца, техният труд всъщност не е труд, а те са там, за да покажат това, което могат. И ако може да не се по никакъв начин помогне школата или да се плати, това е добро дошло за организаторите. И всъщност конкретния повод да алармирам беше едно участие в един бал в голям столичен хотел, където децата трябваше да репетират от 1 почти до 7 целия ден. След това участието им започна в 8. На събитието имаше консумация на алкохол. Аз бях буквално скандализирана, че може деца да участват в такива събития, след което се обадих в агенцията за закрила на детето и казах: вижте, аз съм родител, искам да знам кой в България контролира участието на децата на събития. И те казаха: не сме ние, трябва да се обърнете по агенцията по труда. Аз се свързах в агенцията по труда и те ми казаха: вижте, това не е труд, това не е детски труд, ние нямаме там участие, ние нямаме там терен за проверки. И аз си казах: добре, но в крайна сметка това е вид труд. И след като започнах да дискутирам темата и с други родители, и с ръководители, с хора на изкуството, се оказа, че големия проблем е в начина ни на мислене. Ние считаме, че труд е физическия труд, а таланта, използването на дарбата, особено на деца, това не е труд. И това е изключително сериозен проблем и в обществото ни трябва да има дебат по темата и трябва да има съгласие, че детският труд включва и изпълнителските изкуства, и използването на таланта. А дали се заплаща или не, е въпрос на друга дискусия, но в началото ние трябва да сме наясно, че това е вид труд. Имахме една соцсценност, така да се каже, че се гордеехме с това, че не експлоатираме детския труд. Оказва се обаче, че децата в случая полагат труд, и то сериозен труд, който ги изтощава психически и физически, отнема им времето, от времето за почивка, времето за учене, и този труд не се плаща. Може да се плаща на настойника, примерно. Може да се плаща на някакъв лицемерен морал. Може да има друг. Госпожо Христова, кога говорим за експлоатация на детски труд? Искам много точно да стане ясно, че в случая наистина не става въпрос за полагане на труд. Полагането на труд предполага... По закон. Не по закон, а по принцип полагане на труд означава повторение на една и съща дейност за определен период от време, при което в края вие получавате определено възнаграждение. Сега ще дам пример. Това едно дете, какво? Защото... едно дете е част от трупата на Народния театър. Той има график, по който всеки ден, феди колко се часа, трябва да се яви и да репетира. Има график на представленията, които са в феди кои си дни. Той отива, явява се, участва в тези представления и в края на периода то получава средства за това, че е част от трупата. За този вид изява се сключва трудов договор, изисква се разрешение от инспекцията по труда,
Точно в този вид договори за талантливите деца се прави едно изключение, че те могат да бъдат и навършили 14 години, защото иначе детският труд в България по принцип е забранен. Дават се разрешения за деца навършили 16 години и с изключение точно за талантливи деца и за деца под 16 години. Но вие виждате разликата. Тук говорим за многократно повторение на една и съща дейност, при която има график и тези деца действително полагат труд. Добре, но когато говорим... аз сега нали, не мога да споря с вас, защото вие си цитирате, вие си познавате правилата и ги цитирате. Не сте човека, който може да ги промени. Но ако аз, например, нямам работно място и нямам повторяема дейност ежедневна, за което да ми се плаща, а работя на хонорар от време на време, това означава ли, че аз не работя и че това не е труд? Това е предоставяне на услуга. Тя е по закона за задълженията и договорите. Сключва се за това граждански договор, така наречения граждански договор. Той се контролира от съда. В този договор също могат да бъдат определени правилата. Родителите, които в случая на талантливите деца, те са с доста висок родителски капацитет, биха могли да изискат като настойници на тези деца наистина такива договори да бъдат сключени и в тях да има клаузи, които да бъдат и за заплащане, и примерно за условия, да речем, тези деца да са им осигурени стая за почивка, храна, вода. И защото всякакви така клаузи могат да бъдат договорени и родителите могат да го направят и да го изискат. Другия вариант е да не ги пускат на... Да участват в тези изяви. Искам да видим и трета позиция на ръководителката на детска вокална група Мики Маус, Вяра Пантелеева. Вяра, в България детският труд е забранен. В същото време обаче децата таланти реално се трудят и е справедливо трудим да бъде възнаграден. Как стоят нещата? И е така, и не е така. Според мен, аз работя вече 6 години с деца, вокална група Мики Маус. Била съм в ситуации, в които наистина канят ни на участие, трябва примерно някакъв хонорар да се вземе. Обаче много е безумно да от примерно тези пари по някакъв начин да дадеш на малки деца, примерно 9-10 годишни деца, да им скараш и да им дадеш пари. По-скоро това би могло да се вложи в тяхни облекла, в тяхни песни, които да се заплатят на композитори, на текстописци. Но някак си аз не мисля, че е добре така да се дават пари на деца. Не знам, някак си не го възприемам аз лично. В Америка, където децата таланти са една огромна индустрия, нещата са уредени чрез заплащане на този труд, защото той реално е труд, независимо, че е положен от дете, на настойника на детето. Не е ли редно това да бъде регламентирано и в България, за да бъдат спазени правата на децата от тази гледна точка, щом полага труд, той да бъде възнаграден? Много зависи за самия точно труд на децата какъв е, първото което, а другото е, че ние сме доста далече от Америка по много критерии и нещата, които се случват там, тук започват да се случват едни много-много години по-късно. Но не виждам причина наистина да стане точно така, да се регламентира това и да може настойника да взима всъщност той хонорарите, които детето му, примерно, по някакъв начин е изработило. Аз лично по-често, когато ходя с децата си някъде, ходя безвъзмездно, смисъл не взимаме пари. Канят ни, примерно, по молове, за Коледа, в зоологическата градина. Ми канят и ние ходиме просто безвъзмездно на участие. Защото за мен е важно моите деца да имат сцена и поле на изява и да могат да това, което те учат там в една определена стая, да в един момент да отидат и да го покажат някъде, да получат ини аплодисменти и да застанат на сцена, да имат светлини. Така че за мен е важно на тях да им се случват тези неща. Значи, излиза, че една така голяма структура, каквато е търговският център, където се генерират много средства, използват безплатно, за безплатна празнична програма, децата в случая. Това не е ли пак експлоатация с две думи? Аз пак ще кажа, въпрос на избор е. Ако те не предлагат средства, родителя може да откаже участие на децата му.
вокалния педагог може да откаже участие на децата. Всичко би могло да бъде договорено в рамките на тези няколко часа, в които тази услуга се предоставя. А от друга страна, тези деца си плащат такси. Тоест няма как да говорим за полагане на труд, когато ти плащаш такса, за да те обучават в групата. Когато се изявяват тези деца, съответно това е някакъв вид реклама за групата и се предполага, че там ще дойдат и други деца, които също ще заплащат такси. Тоест, ако говорим за изявата им, наистина става въпрос за въпрос на избор родителите да ги пуснат или да не ги пуснат и при какви условия да ги пуснат. От едната страна, от гледна точка на групата вокалната, но от гледна точка на ползвателя на услугата, защото това е услуга и както труда се плаща и услугата също се плаща и също струва нещо. От гледна точка на ползвателя на услугата, някой ползва безплатна услуга. Госпожо Качакова, вие сте живели в далеч по-напреднали държави от нас. Как са уредени нещата там? Стои ли този въпрос изобщо? Едно 9 годишно дете, ето то влиза, да речем, в категория абсолютно под 14 години. Никакъв компромис не може да се прави в България с това 9 годишно дете, което полага някакъв такъв тип труд, талант. Безплатен ли е той? В Америка, да речем, или там, откъдето имате опит? Аз се постарах доста да проуча американски опит в това отношение. Америка е друга вселена по отношение на правата на децата и закрилата на децата. Там наистина това е мултимилиардна индустрия, тя не е дори мултимилионна. Там и деца на 4 години могат да станат милионери буквално за няколко месеца, ако участват в телевизионни реклами. И нещата са регламентирани. Никой дори не би си помислил. Аз нощи говорих с един българин, български актьор Димитър Маринов, който играе в Холивуд. Той е режисьор, работи с деца, имал е школи, преподавател. И той каза, това, което се случва в България, тук не може да се случи, защото в основата е разбирането, че таланта и изявата на таланта е труд и въз основа на това всичко е регламентирано. И там децата, които участват в продукции, те стават член на синдиката, техните права са такива, каквито са и на големите актьори, те получават същото заплащане, което на големите актьори. Парите отиват по специална сметка, която не може да пипне родителя, а до навършване на 18 години на детето, до 20% банката може да позволи от тези пари да се харчат само за образование. Тоест нито родителя може да похарчи парите на детето, нито самото дете може да... Парите на дете до 20% е разрешено само за средства, само за целите на образованието и издръжка, но повече не. И това е направено след един случай, в който дете милионер се оказва, че на 18 години сметките са му занулени от неговите родители и Конгресът гласува закон, той кръсти на неговото име. Така че там никой не би си помислил да покани деца да участват в шоу-програми, без да бъдат сключени договори с родителите на добра воля. Разбира се, има на добра воля, но това е със съгласието на родителите, ако е благотворително или полза на община или по проект. Това, разбира се, никой не говори всичко да бъде платено, но всичко е изключително регламентирано. Камо ли деца да участват на събития, както има в случай в България, детски хор, детска група е поканена на частен рожден ден и децата пеят от 11 часа вечерта, където се сервира алкохол. Казаха ми, че за такова нещо в Америка и ръководителя на групата и този, който е поканил, децата влизат в затвора на секундата. Въобще не става въпрос за глоби, там става въпрос за затвор. В България това се случва все по-често, особено в столицата. Много са ни размити, за съжаление. Абсолютно са ни размити границите. Аз ще ви дам пример. Тези дни в София има пак бал. Аз написах на ръководителката на дъщеря ми, че аз не съм съгласна в бъдеще дъщеря ми да участва на събития, в които има сервиране на алкохол. И тя каза, добре, дъщеря ти няма да участва. Тя я спря, защото разбра, че аз също съм права. И питам аз, кой от държавата може да спре едно подобно събитие? Ето, има бал на центъра на София, седнали хора, включително европейски посланици, хапват, пиват алкохол, деца по на 9-10 години, 10 години им играят балет. Кой от страна на държавата може да влезе и да каже, господа, вие нарушавате този член, наказанието такова и такова? Може ли това да се случи в България сега? Аз само ще дам пример с съвсем скорошен случай, когато се оказа дете с баща си в заведение и се оказа, че след като той е придружен от възрастен, няма как законово да се потърси отговорност. Може би си спомняте този случай. Деца от над определена възраст.
Помните случая, детето беше на 5-6 години, доколкото си спомням. Не говорим за негова изява, говорим просто за присъствие в заведение. Добре, има проблем нещо закон, конкретно. Просто трябва да се променят законите. Трябва да има дебат. Тази тема трябва да се дискутира и трябва час по-скоро да започне да се слага ред в законодателството, защото злоупотребите ще стават все по-големи и по-големи. Добре, на приказки поставихме този дебат началото, дано да има и някакъв ефективен резултат. Най-доброто това решение за мен е министърът на труда и социалната политика да отиде в Американското посолство и да каже на господин посланика: Ваше превъзходителство, искаме да поручим какъв е американският опит и да вземем най-доброто и да го приложим в България. Никой няма да откаже финансирането и подкрепата на такъв проект. Хиляди проекти са направени в България по отношение на хармонизация, на въвеждане на най-добри практики. Защо по отношение правата на децата, детския труд, експлоатацията на детския талант, нищо не е направено? Да, просто след като някой вече е прокарал път и е намерил решение на някой проблем, наистина най-лесният начин да се възползваме от чужди опит. Благодаря ви, дами, за това, че бяхте в студиото по тази тема при мен.